Добре дошли на подкаста на Увекинд. Аз съм Боряна и съм тук с Диди. Ние двете сме водещи и днес ще говорим за Легендс оф Зелда. Ще питаме въпроси към Ан Савова, която ще ни отговаря на въпросите и ще опише самата игра. Така, да започнем с въпросите. Така, каква е играта? Играта е отворен свят, където можеш да правиш много различни неща. Има различни техники, разбира се, с самите оръжия, екипировки, имаш също различни форми, които можеш да вземеш. Има много също готини герои. Но това е общия смисъл. Има много игри и не мога да ги кажа всичките със сигурност. Кога е създадена самата игра? Това не съм сигурна точно кога, но първата Legend of Zelda е много стара и помня, че Линк имаше точно зелена униформа. Линк е главният герой със сигурност. Така, кой е Зелда? Зелда е коя? Защото това е принцесата на цялото кралство на Хайрул. Хайрул е царството, където има всичките места. Тя, затова се казва Legend of Zelda, защото се разказва за легендите на принцесата Зелда. Пазителката на цялото царство. А Линк е просто човека, който се говори. Например, за кръстоносците говорим за папата, който е направил това, а не за самите кръстоносци. Така, какви са общо героите? Има различни герои във всички игри, но главните герои са Линк и Зелда, което са главните, сигурно знам, много го казах. Но в други игри, като например Legend of Zelda Ocarina of Time, ако мисля, че има Нави, една феичка, която не е точно герой, но да. И Legend of Zelda Twilight Princess има Мидна. После ще говорим за нея най-много. После. Кой е създателя? Създателя мисля, че е Шигеру Миямото, който е създал също Марио. И да. А къде е създадена играта? Мисля, че в Япония, защото там е създадена също отново, както казвам, Марио и там е компанията. От кога играеш самата игра? Отдавна, защото съм свикнала да играя с моите братовчери и с сестра ми. И съм просто винаги съм гледала, аз не съм играла, но почвала съм гледа и съм свикнала с нея. А кой те запозна? Точно това, което казах, братовчерите ми и сестра ми, защото те са също много такива големи играчи. Как се играе самата игра? Ти всъщност си героя, който винаги е почти най-същата игра, сценарий, но трябва да спешиш в един вид света. Ходиш навсякъде, да имаш различни темпали. Темпали са като места, където можеш получава специални сили. Има различни места, които трябва да ходиш, има също много различни, да, много неща. Има ли като устройство, на което е задължително да се играе играта? Или може на различни устройства? Има някои устройства, които са... Някои игри са само на едни устройства. Например, Ocarina of Time и Wind Waker. Не, Wind Waker е на друго. Ocarina of Time съм сигурен, че това е само на DS. И да, Majora's Mask също е на DS. Какъв е геймплея? Геймплея е адски готин. Имаш един... Не огромен, но много голям отворен свят. Ходиш почти навсякъде, за да търсиш различни оръжия, различни сили, различни и отново екипировки. И да, всъщност има различни герои, които ти говорят по едно време и да, отново отиваме на история на темпелите. Каква е историята на играта? Това отново бях казвала, но това е важно нещо, като винаги е голяма история как Линк, главният герой, трябва да спаси света и винаги се бие в различни места. Той има различни техники, като например в Legend of Zelda Twilight Princess. Има един вълк, който идва с Линк и трябва да му показва скритите техники. А има ли книги? Да, има. Със себе си съм почти събрала цялата колекция от едната игра. И всъщност книгите те показват преди самата игра и след самата игра. Дават също някои детайли да разбереш повече играта. А може ли накратко да разкажеш историята на книгите? Бих разказала тази, която съм най-любимата ми игра, защото беше първата, която играх сама и беше най-любимата ми за винаги ще бъде, е Legend of the Twilight Princess. Защото тази история се разказва за Мидна, принцесата на Twilight, която е взела силите и бя превърната в друго същество, в един вид друга форма. От Санд. Линк по едно време се превръща в вълк, когато отива в Twilight-а. И трябва да спаси Зелда и неговите приятели, които са били хванати от тези чудовища. И бият се в него места, взимат маските, но после Занд взима маските и после трябва да го бият отново. Накрая бият Занд и накрая разбираме, че Ганандорф е бил зад всичко. Има ли точен брой книги или излизат още?
Всеки път, когато има нова Зелда, нормално излизат нови книги, затова много хора сега чакат сагата на Breath of the Wild. И всъщност книгите всеки път са много различни. Например, историята в играта е минава така, на права линия, всъщност книгата ти отклонява и после отива отново обратно, за да разбереш малко историята на другите герои. А какво ти харесва от всичките игри и книги, които си чела и играла? Най-много. Най-много. Най-много ми герой или място? Всичко, изцяло. Може и герой и място. За герои със сигурност си говоря Мидна и Шейк от Legend of Zelda, сигурност. Може и да ни обясниш малко за Мидна, коя ти? Мидна, вали да, големия ми герой. Мидна е всъщност принцесата на Twilight, която е превърната отново, както казах, в друго нещо, в друго същество, в друга форма. Тя трябва да си върне самите сили и вижда Линк. Линк е героя, избран от боговете. Да. И героя, с който играе. Да. И тя нали го вижда и казва да й помогне и тогава ще му върне нормалната форма. Накрая, когато тя Амидна си тръгва, има едно огледало на Twilight, където й помага да се върне обратно. Но когато тя си тръгва, тя казва Линк, аз. И излиза една капка от ръката й и чупи огледалото и влиза и вече не може да се влиза в Twilight-а. А кой е Twilight? Или какво? Twilight е света, другия свят като нас, като огледало. Но само, че много хора мислят, че там е хаос или хаос. Но всъщност там се оказва, че също като нашия свят, просто хората са по-различни и по-тъмни. Това, което Мидна каза, че Twilight е още по-добро място, защото всичко е толкова спокойно и се чува само един много хубав звук. А имаш ли любимо място като на играта? Да. Двете ми любими места отново от Legend of Zelda Twilight Princess са The Temple of Time, където всъщност минаш през една врата и виждаш стария темпъл всичко и когато излезеш през тази врата, виждаш новия темпъл всичко и разрушено. Това е готино място, защото се вижда всичко и второто ми е Twilight място, защото сигурност видно. Темпъл е като места? Да. Темпъли са като такива места, където можеш да намериш неща, но също да, такива. Коя от всичките игри ти е била най-трудна? Поне някоя ни. Най-трудната или беше Legend of Zelda Breath of the Wild и малко Legend of Zelda Wind Waker, защото още не съм я минавал, защото малко ми писна, че бъде само на вода. А коя от всичките игри е най-дълга? Това зависи от времето, зависи как ти играеш, зависи как другия играе. А ти за колко време минаваш една игра? Една игра се минава най-много, бих казала 64 часа най-много, тази, която аз минах първа. Breath of the Wild минах за около 2-3 седмици и такива неща. Да, т.е. няма как да е няколко месеца. Да, не, възможно е да за няколко месеца, ако си часовете ги минаваш, това ти показва колко часове си минал. Но може тази игра да играеш от няколко месеца. Но постчасовете ти се акумулират. Да, ясно. Всеки път различно. Колко пъти играеш, по толкова пъти различно. А в самата игра, кой е бил най-трудният бос, който си минавала? Всички. Всички. Боса на водния темпъл в Ocarina of Time беше адски сложен, защото самият темпъл също беше сложен. И достигнеш до него, после вече нямаш изобщо живот и беше адски сложен, според мен. А на коя част от всичките игри най-много си се смяла? Или си се забавлявала, или... Да. В Legend of Zelda Twilight Princess има едно, което се казва Око, някой други езици баба. И то е нещо много като странно пиле и всеки път, когато идваше, много ми беше смешно, защото не спира да тича и неговото дете отстрани и беше адски смешно после. Да. Как да го кажа точно в думи? Според теб, има ли някоя игра, която не ти е харесала, как е направена, по графики или качество? 100%. Мисля, че честно да кажа, Wind Waker беше картуни, но не ми хареса толкова много. Legend of Zelda стариите, нали, беше отново такива пикселизирано, но беше готино пикселизирано. Сега Breath of the Wild има готини графики, но мисля, че Legend of Zelda Twilight Princess има най-готините графики, но гадни анимации. А Breath of the Wild има малко по-гадни графики, но по-готини анимации, затова няма точно... Значи казваш, че няма точно игра, която да има перфектно качество и перфектна анимация. Няма точно, но просто самата история, самите герои те включва в самия амбианс на играта и се чувстваш по-спокойно. И да, зависи как го играеш също отново, както приемаш самата игра. Да. Плакала ли си една от игрите? Mm-hmm.
Точно когато мина си тръгна, което ви бях разказала, когато се счупи огледалото, това значи, че никога повече няма да видят Мидна. И тук бях се разплакала 100%. И проблема е, че много хора мислеха, че щеш да кажеш: Милинко, обичам те, защото през цялото време и повтаряш някакви такива неща, но само че никога не го казваше. По време на играта, преди имаше Линк аз и вече отново спира. И това за последно мисля, че щеш да кажеш: Линк, обичам те, защото през това време, когато са минавали, също последно, когато фразата и когато се върна, беше Линк вече си без думи, когато видя истинската красота, това също ми беше много приятно, но вече когато бедно си тръгна, беше много тъжно. А има ли специални сили? Да. В Legend of Zelda Breath of the Wild има специалните сили на с шейка таблета, шейка нещото, различни езици е различно. И, но Legend of Zelda Ocarina of Time също има някакви, не точно сили, но ти просто минаваш времето назад и се виждаш как си бъдещето. И нещо, което трябва да кажа, че не сме сигурни дали всяка игра Link е същия Link. Защото всеки път виждаме различни места, че е малко по-различно и никой не е точно сигурен за това. Човека, който тренира Link в Legend of Zelda Twilight Princess, мислиме, че е Link от Ocarina of Time, защото го тренира някакви техники, които са били стари и който той беше научил там, ги учихме в Ocarina of Time, затова малко никой не знае точно. А ако минеш, например, някакъв бос, получаваш ли някаква нова форма на Линк? Не, зависи. Получаваш понякога сърца, оръжия, ключове, но понякога също получаваш костюми, но те се купуват понякога и са много просто различни места, различни босове. А какво правиш с тези сърца, както ти ги казваш? Сърцата ти са важни, защото когато изгубиш всичките сърца, изгубиш живота си просто. Да, сърцата си живота. Да. А с ключовете какво правиш? С ключовете какво отваряш места, които са затворени. А можеш ли да контактуваш някак с героите в играта? Да, като... има диалози, но нещо, което винаги ни е дразнило в Legend of Zelda, беше, защото Линк никога не говори и ние никога не научиваме да говори, нито виждаме да как говори. Защото те не искат да кажат точно как говори, как е Линк, да се помислиме ние как е. И второ, нещо, което много ни дразни също хората, които кажат Legend of Zelda. Защо Линк, или защо Зелда не целува Линк, защото те е минал целия път и накрая само даже нищо, няма никаква награда. Да, не като в Марио да видиш как целува поне по носа на Марио, а Пич, а то просто не виждаш нищо, просто стоят там и нищо. Да, окей, браво, мина, поздравления, махай се. Да, точно така е. Да. Да си събирала някой от самите герои заедно, нали? Както наречено на английски шип. Да, със сигурност. Шипува съм толкова много Мидна и Линк и по-ново ми шипвах Шейк и Линк, но това после добавих, че не е така. Да. Зелда Линк също. Линк. Да. Е бомбай. А според теб, кои са двата най-събирани хора от Legends of Zelda? Ох, има много. Аз не съм толкова човек по шиповете, но странно мисля, че Илия и Линк са много събирани. Илия е момичето от селото на Линк, което се познато тогава. Има ли такива като нива, не нива, така да кажем, просто нива, на които се биеш с герои, с които си говорил, например, преди малко? Има някои нива, зависи в кои си игри, но понякога да, някои герои може да са лоши. Mm-hmm. Да, т.е. първо в историята са добри, а после да, става да. Но често се става за такива неща. Не толкова често, но когато мислим, че става често, защото сме го виждали в тази игра, но не знаем колко игри има точно и такива неща, затова малко сложно. Да, т.е. става. Да, става. А има ли е, да кажем, някакъв вирус в Legends of Zelda, да си чува една от игрите? Има много такива легенди. Свързано с Legend of Zelda, да, малко са. Не легенди, а истории такива. Да, има някакви бъгови, които са ставали, но които са били много странни. Legend of Zelda има тази игра. Това е отново крипипаста, която е ставал. От Legend of Zelda Ocarina of Time има един сългар, който се казва Бен, на 80% свършена. Всъщност тази игра била адски бъгната. Линк изгаря от такива неща, ставали изведнъж. А Линк не може да изгаря. И после разбрали, че на тази чекпоинт, да. Uh-huh. Всъщност това е било името на момчето, което е починал преди това, което е имал играта. Mm-hmm. И беше се убил отдавил, затова има да, за си на отдавяне. Нещо като
слухът, че нали Herobrine е братът на създателя на Майнкрафт. Ноч. Някакви такива слухове. И затова той се отмъщава, защото бил погълнат в самата игра и се отмъщава на другите играчи. Да, нещо такова, но само, че това е с... не си отмъщава, той просто иска да излезе. Но не може. Да. Затова използва други герои. Да, използва други герои да покаже на човека да му помогне. Да. А според теб този слух верен ли е? Случва ли се на тебе, докато си играла? Докато аз съм играла, имаш един много странен бък. Ох, пътвам много да се... Страх беше с сестра ми, играхме си. Извинеш сестрата, даже не съм сигурна, беше сестра, но мисля, че беше да се чакаме. Ние сегата спря, точно пред Линк. И малко лицето на Линк почна малко да се деформира и после след 5 секунди, когато казахме на сестра ми или на някой. Когато точно дошле, нормално почна играта да работи, беше адски странно. А сестра ти минава ли е повече от тебе? Тя просто минава от началото и казва, аз ще минавам тази игра и после много сложно сега да твой ред. Така винаги става. А колко пъти си минавала игрите или не си превъртявала? Превъртявала съм почти всички игри. Най-често лежам за Twilight Princess. Тази година превъртях отново, към февруари минах отново. И всеки път, когато минаваш, виждаш нещо ново. Има някакви нови easter egg-ове, които са сложени и такива. Добре. Ами, благодаря ти много, че ни каза за самата игра. И благодаря на слушателите, че останахте с нас да слушате за този подкаст и се надяваме да имате прекрасен ден. Довиждане!